Добре дошли в моето ново видео, където днеска ще играем с моят приятел Николай. Нека започваме. Днеска съм решил това видео да е нещо различно. И наистина предизвикателство да видим кой ще се справи по-добре. Сега създателят на този YouTube канал е аз съм на някакъв бус и аз не знам. И ще ви кажем най-лудите неща в тази игра. Да. И накрая даже гледайте до края на видеото, където ще направим едно състезание. Да. Какво ще направим състезание в един сервер? Да. И първото нещо, което може да очаквате е това. Обаче, преди да започне клипа и да виждате какво правим и преди да започнат каскадите... И хора, ще оставя линче към моя Discord сервер. Първо се абонирайте за канала, харесайте клипа и го споделете с приятели, защото това ще супер много и ще сме много благодарни. Хора, ще оставя линк за Ники сервера и към моя сервер, да се присъедините. И плюс това, ако ви харесва това съдържание, може да направим втора и трета и като цяла поредица. Цяла поредица на тази игра. И хора, първото нещо е това. Да отидете в реката с колата и да се буснете. Ники, виж и да паднете от мапа. Това е най-лудия начин. Опа! What? Окей, аз ще падна по най-малумния начин на света. И след това как ще се разправяме? Как ще се разпалваме? Ние нямаме Robux. Аз нямам. Ти колко имаш? 0. И аз 0. Хора, явно ще трябва да левкаме. И като падаме. Окей. И хора, ако искате втора част, задължително се абонирайте за канала. Ако искате втора част в следващото видео и другата седмица с моя приятел. Нека започваме, брат. Тук ли си? Чакай, ти летна ли? Да, летнах и сега се връщам. И аз идвам. Сега първото това, което ще направим, е да се блъскаме в един друг. Обаче ще трябва да се състезаваме, докато се блъскаме също. За да може да видим кой ще стигне на първото място и да, точно тя. И сега тук е ла. Между другото, абонирайте се за канала. Има вкусна торта. Предпочитам да се абонират, ако нещо. Ако да се абонирам. И ще оставя долу в описанието линк към Ники сервера и към моя сервер ще оставя линк. Така че имате 5 секунди да се абонирате. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Надявам се да сте се абонирали. Мисля, че сте се абонирали за канала. Защото иначе втора част няма да има. Но е така. Е тук, ела тук. Не, чакай. Най-вътре е тук. Чакай. Ето. И айде. Искам да им покажа нещо лудо с кембера. Чакай, ти пусна ли клипа? Да, пуснах отдавна. Аз влязох в караванта
Ти в кое искаш да си? Чакай. Окей, чакай. Няма да правя някакви момни неща точно сега. Веще. Майко. Но... Ти съм на своята тървант. Ко правиш? Ама ти в тази кола ли искаш да си? Да. Окей. Ти на втора скорост си? Не. Правиш, аз съм на втора скорост, да. Аз го промених на първа. Šta je, брат? Защото да не са блъснем. Не, аз отивам назаде. Защо отивам назаде? Аз ще направя един бакъп. Охо, бакъпът ми ще е доста голям. Да, брат. Защо се блъскам? Не, трябва да се блъскам, не трябва да се блъскам. И така, хора, нека продължаваме напред. Може да има 12 части. Чао, това беше бакъп. Бакъп ли? Да, аз съм бакъп. Ей, сега ще видиш на трета скорост коста. Сега ще кажа. Трета скорост, чай. Ти играш на трета скорост, аз мислех, че трета скорост да работи. Работи Аз тя? съм на втора. Работи. Ела тука. И това е най-лудото нещо. Първият чекпоинт печели, между другото. Ники, ела тука. На малко. Не благодаря. Аз спаднах, обаче се оправих. Ела тука нещо ти кажа. За Не колата. благодаря, няма да взема. За колата е. Какво стана с колата? Познай. Само ми каза, че е това, което си мисля. Да, това, което си мислиш. Защо го направя, бе, брат? Просто го помни. И къде си? Тука съм. Тука, където мина през тези завой. Хора. Добре, чакай да таком. Чакай да се върна с колата. Хора, до тук ще е това видео. Надявам се това видео. Къде са около човека? Не, бе, брат, не е до тук видеото. Аз сега ще те спася. Нямам инструмента в мене, идвам. Брат, нещо да не забърскаш с мен. Не. Да не искаш да ме пустиш. Не. Дай, ще ти пратя снимка в Дискорда. Не, просто не ми пратих снимка, ще да не ми се занимава да отварям Дискорда. Защото аз съм на телефон. Не се бъзикам. Добре, идвам. Ти си ли? Ела. Качи се в това. Ето и колата. Качи се върху в това където за малко. Качи ли са? Да. Тем вземем инструменти. Да не спирам видеото. Окей, няма. Ма ти спря ли клипа? Не още. Оре, това е аура. Това е аура. Чай да взема това. Оръжието ли? После вечерта ми се да пусна стрим в Дискорд. Хора, знаете, вечерта ще има стрим в Дискорда, така че бъдете готови. Не бе!
Така че, надявам се това видео да ви харесало, хора. Харесайте го. Нека да биле 100 000 лайка. Ако се влезе 100 000 лайка, може би ще направя втора част с моя приятел. Или някой друг следващото видео мое. Да, може да добавим още един наш приятел, където и той е много добър играч. И ако искате, може с него да играем едно състезание. Може да играем с Станислав още един играч, да ставим трима. Не знам, зависи от вас, хора. Дали искате да съберем 100 000 лайка, ще пускам за втора част. И да, това беше всичко от мен. Чао и до следващия.